Уважаеми зрители, на 20 ноември нашия главнокомандващ господин президента най-накрая се престраши да свика Консултативния съвет за национална сигурност по въпроса за тъй наречените бежанци или по-точно нелегални имигранти. Както се казва, добре, че не работи в бърза помощ. Бих искал да ви припомня за какво предупредих на 29 септември, т.е. преди около 2 месеца. Държавната граница и нейното опазване са израз на нашия национален и държавен суверенитет. Казвам, би трябвало да са нашата държавна граница, защото всеки ден виждаме ясно как стотици хора преминават границата ни с Република Турция и ние ги гледаме на някакви камери, как ръкомахат някой да дойде да ги прибере. Кога така наречената гранична полиция разбира, че вижда на екранчетата сирийци бежанци, а не ислямисти-терористи? Може би ги различава по контурите. Може би фърля боб. И още по-страшническия въпрос. Дали сме в състояние и можем да заловим нарушители, ако те не ръкомахат на камерите, а искат да не видим, че искат да минат границата по така наречените кози, магарешки или не знам какви пътеки. Гледах сутрешния блок на битви при няколко дни и там един човек от МВР, влиятелен, каза, че турската ни граница се пази от 50 човека. Дано да съм се объркал или аз да не съм чул правилно. 50 човека. И въобще това с камерите и с снимането на границата е нещо доста странно. Ние имаме ли граничари или имаме телевизионни оператори? И ако на турската граница има поне камери, то какво има на сръбската? Или македонската граница? Айде гръцката и румънската да не ги броим, че са вътрешни европейски и ще станем жалки. Въобще защо не се спазва закон за МВР? Там пише черно на бяло, че гранична полиция трябва да пази границата, да връща нарушителите. Ама границата не е само КПП-та, пичове. Какво има на 5 км от КПП-то? А на 15 км? Какво има в гората? На Баира? Колко полицаи, колко километра пазят като патрули, като обходни патрули? По колко километра се падат на полицаи? Къде са ви заставите? Къде е кльона, демек оградата, която като се премине дава сигнал? Къде е граничната бразда? Въобще как откривате, че някой е минал границата? Къде са ви кучетата? Къде е готовността и числеността и подготовността на гранични войски, гранична полиция, да заловят не само единични нарушители, ами не дай Боже да отразят и агресия? Ще минат 15 човека с автомат и калашников и ще ни направят на Дармадан. Не ви ли се вярва? А за Сарафово вярваше ли ви се? Видяхте ли какво стана? Видяхте ли какво стана в Кения? 15 терористи с калашници и ръчни гранати какво направиха? Нали имаме ангажименти към НАТО? Как ги изпълняваме? Как ще влезем в почутия Шенген? Колко оперативни работници, разузнавачи или контраразузнавачи работят на границата? Кой разпитва влизащите у нас бежанци? Бегалци или както и да ги наречем? Вербуваме ли агенти сред тях? Аз се съмнявам, че ние имаме физическия и интелектуален ресурс да разпитваме 100 човека на арабски език всеки ден. Въобще имам чувството, че говорим за държава, държавна граница и суверенитет само в минало време. Сега ще ви покажа какво е останало от нашата граница. Чакай да не обърнем държавата. Така би трябвало да е. Ето това е останало от нашата граница. Точките на КПП-тата. Това не е държава, не прилича дори на територия, а на набор от точки, като хаотично брауново движение. Такава територия лесно може да бъде смачкана. Както казва един мой познат, най-мразим да казвам, аз нали ви казах, че така ще стане. 2 месеца ви трябваше
да видите елементарни неща. Както и да е. Радвам се, че най-накрая министър на вътрешните работи започна да говори като полицай, а не като говорител на ансамбъл Нежна Теменушка. Господин президент, господин премиер, господин министър Йовчев, във всичките си публични изяви, от как се помня, аз винаги съм бил за по-силна полиция, за по-силна армия, за повече ред и сигурност, независимо от това кой е бил на власт. Просто така съм възпитан. Ако щете, за да бъда пределно честен, така са ми промили мозъка като малък. Затова сега ви казвам, ако не искате да ни смачкат като държава, затворете плътно границата с Турция. Действайте максимално бързо. Не се туткайте с разни проекти, с европейски куртуазии и други. Трябва да се възстанови кльона по цялата граница. Кльон означава сигнално-охранителна система. Трябва пак да има гранична бразда, граничари, кучета, а не само камери. Ако полицейските сили не стигат да покрият целият периметър на границата, изпратете там каквото останало от армията ни. Например, 68 бригада специални сили. България трябва да покаже смелост, решителност, независимост и поне малко мускули. Трябва да сме като къща, на която има табела. Внимавайте, не влизайте, има зло куче. Иначе ще ни превърнат в мръсното гето на покрайнините на богатата Европа. Не е честно, ама никак не е честно, точно бедната и страдала България да е заложник на игричките между Турция и Европейския съюз. Кажете им ясно истината. Уверявам ви, ние сме по-важни за Европейския съюз и НАТО, отколкото те за нас. Защо ли? Заради стратегическото ни положение. Ако ние пожелаем, може да поставим цялата отбрана на Европа и НАТО в състояние на шах и мат. Да не изпадам в крайности, но у нас има сега американски бази. А може да има и други бази, които надписите на ракетите да са на кирилица. Например, Топол М. Така се казват ми ракети. Това го възприемете по-скоро като неуместна, но до някъде вярна шега. Така че сега от Европа да не ни дават акъл, а да помагат бързо. И още нещо. Ако знаете къде работи бившия министър на външните работи, този евробоец Николай Младенов, който се беше помислил за нещо средно между Хенри Кисинджер и Сорос и направи онова полумучехединско сборище в Правец и отвори кутията на Пандора, сега да дойде да поживее една седмица сред сирийците на военна рампа. Просто да събере малко впечатления. Благодаря ви за вниманието.